Стела, ти нали работи като аниматор това лято? Разкажи ми какво правихте. Ами сутрин ставаме, събираме се екипа, сядаме да пием по едно кафе и да обсъдим програмата. След това отивам да отворя детския клуб. Много ме кефи, когато търсим съкровище с децата, голям купон пада. После правим една обща игра с всички туристи и отиваме да обядваме много инклюзива. След това имам време да поспя или да ида на плаж и в 3 часа откриваме втората част на програмата. Тогава имам обикновено водна гимнастика и дартс. После пак имаме време за душ, за вечеря, за почивка и в 8 почват танците. Първо правим детска дискотека за малките деца, а след това и диско вечер за големите или някаква друга подобна програма. И за това ти плащат? Не само, че ми плащат, ами ми осигуряват и квартира, не мисля за наеми и сметки. Храня се в ресторанта на All Inclusive всеки ден, закуска, обяд и вечеря. Имам си униформено облекло и нямам почти никакви разходи за лятото. Как да кандидатствам?